но няма ни Александър Родонов, а Сашо от Троян, талант млад, който ще започне с две парчета. Аз, както обичам да казвам понякога, преди ви идвахте в каварна, сега аз идвам при вас. И аз дойдох, да чуем първо нашия гитарист, който се надявам да стигне славата на тези, които съм описал гитаристи в двете книги. И Сашо, дай сега да направим едно подгряване. Ти ще бъдеш като подгряваща група. И после ще бъдеш хедлайнер. Аз посредам. Аз сега съм тук в ролята на един общински вредител. Знаете, че увредих общинското Пежо с автографите. Аз бях подбудител на моите съучастници. Са много трябва да ги разследват според нашата мъдра кметица. Цялата група Deep Purple, Joey Tempest от Europe, Сергей Бубка, Анатолий Карпов, Глен Хюс, Алис Купър, Джеймс Котък, Таря Туронен и много други, които увредиха колата, която обаче не знам защо се оценили на 30 000 и казаха, че била много ценна. Така че в качеството на един общински лорд Волдемор сега ще представя двете части. Първата с един хубав
Кепиан Стил. Съм представил много от великите звезди, които бяха. На първо място Дио, той е първата глава. Още Рони Джеймс Дио, който три пъти беше в каварна. Вечна му памет и паметника му е каварна. Той научил го да играе българско право хоро, като дойде на 30 декември 2006-та да яде шопска салата, да пие червено българско вино и да яде калкан. Това му беше минуто, като идваше. Имаше си така човека вкус, научихме го на хубави неща. И когато пееше на Нова година в каварна, въртяхме един вол на шиш. И когато свърши концерта, Дил ми пита защо така, какво е било това барбекю грамадното, което сме въртели. Аз му обясних, че сърби въртят вол, това е традиция сръбска. Той каза, че много хубаво са го въртели, обаче като духал вятър към него и почнал да слина отделя на Long Cliff Rock and Roll, вече едва е довършил концерта. Извиних му се и така се разбрахме 2007 да дойде с Heaven and Hell като компенсация за вола и стане много хубав концерт 2007 между другото. Имам страхотни подаръци по смъртно от съпругата му, уникален часовник Дио, тениска с Дио, значка с датите на раждането и на смъртта му, както и бейсболна топка Дио и последната му песен Metal Will Never Die, която бе с първия си братичът Дейвид Рокфенстейн, издадена в оригинален диск сингъл. Така че в моя музей тези неща са изключително добре подредени и си имат своето място и са безценни за мен. Още плюс много, много други подаръци лично от него, когато той държи в кавар. Нямам и картичка коледна, We Rock. Дигаше и тя почва да пее We Rock с вътре батерийки. В първата част съм описал и много интересни моменти с Алис Купър, например. Как Алис Купър го интервюраха BTV и го питаха: господин Купър, вие сте един злодей. Да, злодей съм. Как така пробихте в музиката? Той каза: ами да, аз... Родителите казваха на децата си: господин Купър, вие сте най-големия злодей, няма пращаме децата при вас. Те идваха при мен на концерт и станах много известен. И след мене са вече злодеите Мерилин Менсън, Кис, но аз съм първият злодей. Така че от Алис Купър се научих урока, че всичко забранено, после става нещо успешно и както беше по комунизма, забраняха рок музиката, но тя се слушаше и след това все още продължава и ще се слуша в България. Освен тези така весели моменти, съм описал и един уникален случай, който обичам да разказвам, който може да сте слушали, но сега ще го прочетете в първата част. Motorhead 2007 ги возиха трима каварненски роми. Ники Ди, Кембъл и Леми Килмистър, или по-известен като Иан Фрейзър Килмистър, като истинското му име. Каварненските роми Ферат, Мустафа и Метин. И когато ги извозиха добре-добре, играхме карти за 2-3 седмици от концерта и седнахме на морето си на Русенци, аз играх с Ферат, който возеше Леми. И като си пляскахме там белотни, той каза: да ти кажа, оня с мустака и с шинела много беше доволен и ми остави 100 евро с автограма. Всички замръзнахме, особено Русенци, и казаха: тогава дай ни тези 100 евро, ние ще дадем 1000 евро веднага на секундата. Той отиде да ги търси, ме ги е сменил явно следващия ден още концерта. Той беше много тъжен. Така че в Троян Change Brand банките, ако видите 100 евро с автограф, може да е на Леми или някъде из България или по света, трябва да проверите точно на автографа. Той вече е безценен, тъй като той се отиде лека му пръст. Замина се, но това е истинска ромска интеграция. Трима роми да возят тримата от Motorhead. Световен прецедент. Другата интеграция беше, имахме един мой приятел, който беше кмет на ромите в каварния. С него посрещнахме Джо и Димайо от Мелор в София, когато за първи път дойдоха. И седнахме в един ресторант добро. Аз ги чувам, като се представят, Марто му казва: така е, така, аз съм кмета на ромите. Ром Мартин Башев. Джо ви казва: Джо и Димайо, баба ми е индианка, дядо ми е италянец. И след малко ги чух, като си говореха на My Gypsy Brother, така си продължиха My Gypsy Brother, индианеца Джой Димайо и Барто от квартал Къч Димитър. Така че имаме и елемент на, така да кажа, така интеграция, ромска интеграция. Те не ги интересуващи и големите рокачи, защото те си много на тези неща. Но наистина концерта с българския химн и с короната и пръстен станаха нещо велико, уникално, останаха в историята. Между другото, Джой ме пита тогава: какво да изпълним? Аз не знам, те правят парче на държавата, което са. Не съм предполагал, че ще изпълни българския хит, като дойдоха за първи път. Аз тогава женях един мой приятел, Слави Билев и жена му бяха кръстници, Волен Сидоров беше още жена за капка и бяха гости, бяха негови приятели, Крум. И докато ги женях и чух от стадиона българския хим в изпълнение на Медуар, правяха загряване, репетиция на химна.
и си казах, о, до вечера какво ще слушаме, докато правя точно този сватбения ритуал. И се получи наистина нещо уникално, ми подариха китарата с автографите, цялата група. Барабаристът вече е почернал, съжаление, Скот Каламбъс, но този спомен ще настане за цял живота китара, черпата на Менлова. В първата част съм описал още и посещението на Мир Костурица, женските гласове в рока, много, много големи легенди, уникални музиканти, които дойдоха и се тръгнаха с прекрасни впечатления. Книгата завършва първата част с Пежото с автографите, както прашасва и ръждясва, а тая година след като отмениха феста, решиха да продадат и Пежото, но още не се го продали. Аз чакам да го обявят за продан, защото все пак някой ще го купи и поне ще го запази, ще остане за поколенията и за рокачите в България, след като се не се ползва и мога да се разкапи. Втората част обаче не е толкова хепи като първата част. Тя има много хубави моменти. Deep Purple от двата концерта, Scorpions от двата концерта, но има и много свински моменти. Такива тежки, като това как отмени концерта на Йоро Ланде и Кикимора за нова година 2015 и стараш да го мести в Пловдив. Как преместим July Morning от Тутрак, от Камен бряг в Тутракан. Тогава Общинският съвет прие декларация срещу мен. След като го обявихме и написаха официална административна декларация, в която пише, че аз съм тормозил търговците, полицията да си върши работата и хората, които са дали квартири под найем. Аз разбрах, че съм, освен това съм един как такъв затормозяващ човек, хората да печелят пари. Тормозил съм ги да дават квартири под найем, да продават и да търгуват и да печелят. Това беше смисъл на декларацията и тя завършваше. И въпреки, че на 1 юли July Morning ще бъде в Тутракан, слънцето пак ще изгрее. И си казах, гледай какви мъдри съветници имаме, какви романтични декларации се приемат. И слънцето наистина изгрява. Вече втора година Джон Лотън е в Тутракан с двете. А вчера, между другото, Джон си продаде апартамента в Каварна. При това ми каза, че иска да го продава, тъй като рока е сменен с казачок. Каза, че много руска музика в Каварна. Вика, бе, тия какво правят? Нови приоритети. Направиха паметна плоча на Жуков дух, паметника на Дио, Картоя Кръволов. Съвет, руска музика, такива танци, отменят се концерти, на Джон Ябло описна и се махна от Кавара вечера, което тъжно, обаче пък се продължава. До година пак ще има July Morning от Тутракан, сме се разправили с него и други концерти ще има в България, както и в Троян беше концерта му през тази година. Така че тази част е малко по, има и носталгични, такива критични моменти, тъжни, особено за Йоро Ланде и за преместването. Така че ще ви е интересно да видите съвременната, най-актуална ситуация в Каварна и това, което се случи. И някои неща са абсолютно необясними. Имахме винили, както тук с стените, бях сложил винили на Motorhead, на всички фестове, на Billy Idol, Deep Purple, Scorpions и решиха да ги махнат на този април месец и останаха едни бели петна. Никой не обясни, защо това ще после виновно ми гроб винилите. Няма ли място в спортната зала, си казахме. До сега 12 години как имаха място и създаваха имидж, реклама и всичко на града, но в един момент се реши, че това не трябва да се случва. И тези неща всичките са ми даже с подкрепени снимки, фотографии, вътре са също много красиви рисунки, има на някои от големите групи рокаджи. А във втората част съм писал и 10 топ куриоза. Това е една много интересна глава втората част, 10 топ куриоза от концертите. Като започвам с Iron Maiden, как Брус Дикинсън довели Джой Лима и Ерик Адамс нова година 2007. Един варненски журналист се обади и каза, един от твоите докара двама от твоите. Кажи ми кой кого докара. Брус Дикинсън с самолета с чудовището докара Джой Дима и Ерик Адамс. Викам и те са конкурентни банди, бе, как не са го потопили там да паднат заедно с тероризират. И ми казват, дойде, изписи чая, тия двамата беше много ступен, голям куча, минус 15 градуса, аз ги посрещнах на аерогарата. Наистина се оказа, че самолета с чудовището, той изпълнява редовен полет на British Airways, понеже е лицензиран пилот Брус Дикинсън и е докарал двамата от Медлор, което е с прецедент едно на 100 милиона, 200 милиона се случи някога някъде, така както се случи то, защо? Защото идваха в Каварна. А пък аз си пожелавам до година това, той е самолет да казне и във Варна, например, да има концерт на Iron Maiden някъде по Черноморието. Човек винаги може да си пожелая нещо и си подмечтае. Още един път да казне този самолет в България на българско летище. Други от куриозите, които съм описал, беше с българска група. Д2 ги бях поканил 2006-та и Дичо, понеже има вила в Кранево и почна, здравейте Кранево в Каварните. Само хората как му се кефих и почнах да облетавам. И той, извинете, след малко пак. Почна тя, хиха, и пак, здравей Кранево и публиката пак.
И аз го разказвам на БТР и аз го викаме, да знаеш, ние като бяхме в Кърджали с Любо Кюров, от те той излезе и каза, здравейте, кърлежи. Така че има по-тежки такива, по-тежки моменти се случват, куриозни. А те понеже смеят много градови, забравят вече къде са, що са, обръкват се. А в тези куриози съм споменал последния десетия с Ди Снайдър, последния концерт на Twisted Sister в България, в Каварна. Когато Ди Снайдър, аз ми бях взел фотограф за колата. Той е последният ми съучастник, последният вредител е Ди Снайдър. Той се подписал на дясната задна врата. И на концерта излезе на сцената и каза, видях паметника на Дио Кмета е тука.